zdrav. Та имаш три бирима, уф, три сайдера, медина се изда. Но, мене какво им пук? Бал се подката майна, във Варна клошар съм тук. Аз в 9 спия, ще стигна до топлата вода. И си ровиш по кошовете. Той, който е дошъл тук, не е болен. Ето тук, драги зрители, намираме мезенци. Това са пуканки. Там идват някакви ора, защото няма и бе. Така, това е курс по оцеляване. Ами, ако наистина ви се наложи, айде аз се изкарвам пари на улицата. Виждате ми видеоклиповете. Ама просто ви показвам в чужбина как съм оцелявал. То не че нямам пари. Имаш. Но първата година изтрещях и тука, от тук, когато излязох, нали, 2013. На следващия